Така, здравейте, виждам, че започвате да се включвате. Докато се включвате, аз ще разкажа съвсем накратко за себе си, за тези от вас, които не ме познават. Да, аз съм Люси и това, което ще ви представя е, или по-скоро аз съм се обучавала по метода огледална матрица в школата на Дмитрий Воронов и Людмила Катаниева. И това е единствената, поне известна на мен школа, която се занимава с този метод, без да влиза директно в кармичността и родовите истории. Разбира се, имаме ги, всички си носим някаква кармичност и родови истории, но по принцип, когато хората, които работят с матрицата на съдбата, казват, че ние сме 50% карма и 50% род. Моята школа не поддържа това мнение. Моята школа казва, че ние сме си, всеки човек на миналото си е минал. Сега сме си, разбира се, сме си донесли някакъв багаж от миналото, но сме го донесли с други енергии и с други задачи. И няма нужда толкова да дълбаем в миналото и да се опитваме да променяме рода си, кармата си и не знам още там какви минали неща. А по-скоро е добре да се концентрираме върху сега какви сме като личности, сега какво ни се случва и кармата и рода да ги ползваме като ресурс, като обяснение защо ни се случва това, а не като начин на живот. Много лесно да попаднеш в някакви такива кармична наплашеност, така да се каже. Ти преди си крал и заради това сега постоянно няма да имаш пари, или преди си прелюбодействал там нещо, бил си неверен, затова сега не ти върви с връзките. Венец на безбрачие, любимата ми тема. Хората родени на 9, на тях ще напиша, или на 27 също. На тях ще напиша повече по въпроса. На тези, които не съм успяла да отговоря до сега и на вашия отговор, не се притеснявайте там. Това, което искам да разкажа днес, е за хората родени на 8 и на 26. Това е 8 енергия. Тоест, ние имаме в нас, раждаме се с определен набор от енергии и по принцип имаме 22 канала, така да ги нарека, 22 врати, през които влиза определена енергия. И тя отговаря за нашите мисли, за нашите... Имаме енергия, която отговаря за мислите, имаме енергия, която отговаря за чувствата, имаме енергия, която отговаря за това какви сме по характер и така нататък. Включително имаме и енергии, които да привличат събитията, които ни се случват, да привличат партньорите, които ни се случват, да привличат парите, които ни се случват, професиите, които ни се случват, приятелите. И имаме и енергия, която ни показва защо сме избрали това семейство и още куп други неща. Чакрите са там, в смисъл чакрите се напълват от тези 22 енергии. И по принцип имаме 22 позиции, които отговарят за нещо. И тези позиции се напълват с нашите индивидуални енергии спрямо датата ни на раждане. И днес ще поговорим за осмиците. В това число влизат и хората, родени през август. Също могат да намерят частично отклик в това, което днес ще говоря. И хората, на които годината на раждане също им дава осмица. Това примерно е моя случай. И то годината на раждане винаги е 8 позиция. Това са повтарящи се събития. И 8 енергия на 8 позиция означава, че действа много, много по-силно. Тоест, повтарящите се събития, с които се сблъсквате, са много по-бързи, много по-чести, отколкото на другите хора. И днес ще видим какви са те повтарящите събития. По принцип, хората родени на 8, малко така отклонение, да кажем,
Имаме родени на 8 и имаме родени на 26. Двете групи са 8 енергия, защото 26 изчисляваме го според 22 енергии. Ако числото е до 22, не го променяме. Ако е по-голямо от 22, събираме двете му цифри. Нищо не изваждаме само когато говорим за карма, за минали неща. Когато говорим за сегашното, винаги събираме. Да. Каква е разликата между 8 и 26? 26 означава, че преди тези хора вече са били осмици. Тоест в някой преден живот те са натрупали карма, свързана с тази енергия, и сега им се дават тази енергия, за да я преминат отново. Им се дават допълнителни помощници и това са втора и шеста енергия. С това има малки разлики, но като цяло и за двете важат едни и същи неща. И основното при и родените на 8 и родените на 26 е тяхната любов към закона, към правилата, към всичко, което е официално, което е честно, което е истинско. Те обичат отговорността, те умеят много добре да виждат причината и следствието. При тях даже още като деца така изследват какво ще се случи, ако направя еди какво си, а какво ще се случи, ако направя еди що си, и си правят изводи от това нещо. Те много добре могат да анализират. Когато аз преминах това обучение, аз анализирах част от работата, т.е. от изпита ми беше да анализирам определен брой хора. И аз анализирах точно хората с 8 енергия, и това бяха видни психолози, видни юристи и видни криминалисти. И т.е. аз анализирах тези хора и видях, че на всички от тях общото им е, че 8 енергия им е на някои от водещите позиции и заема така много силно място в живота. Да. Много важно за тези хора е да внимават какво обещават и да помислят всеки път, преди да обещаят нещо, дали наистина могат да го изпълнят. Защото всяка ваша дума се възприема от околните като официално заявление и те ще ви преследват и ще ви търсят, за да си изпълните обещаното. Не. 1980 година това е 18 и то се остава такова. Но пак може да слуша, защото, както казах, има 22 позиции и 8 енергия. Тя е много често срещана енергия. Няма човек, който да няма такава. Може да стои на различни позиции и може да виж в коя област постъпваш. Стои примерно в професията, да се занимаваш с нещо свързано с юриспруденцията, може с политиката, с изследвания, с разследвания, някъде, където се изисква аналитичен ум, където се изисква надежност, честност, безпристрастност, обективност. Тоест, ако ти стои на 8 позиция на работата и ти се занимаваш с това, си точно на мястото. В самата дата на раждане няма 8 позиция. Чакай малко, 8, 18, 36 плюс 7, 43, не, пак е 7. При теб се получава даже кръс 18, 18, 7, 7. Ако си обещала, примерно, и при мен, даже на мен ми е в годината, но и при мен ми се случва такова нещо, когато съм обявила някой лайв за примерно 16 часа и много често ми се случва в 16:01 някой да ми напише лично съобщение: какво става с лайфа, още няма лайв, е минала просто само 1 минута или там нещо, кога ще се включиш,
Хайде, чакаме те, давай, нали? Щом се обещава в 16, не може да почне в 16:01 и това са супер, как да кажа, подсказки. Ако ги чувате от околните, просто трябва да благодарите за това нещо, защото те ви пазят да не влизате в негатива. Осма енергия винаги са такива надежни хора, на които може да се разчита, хора, на които се държат на думата, хора, които умеят да поемат отговорност. И когато липсва нещо, всяка енергия си има и положителна, и отрицателна страна, разбира се. И в отрицателната си страна може да се получи абсолютно противоположното, безотговорни, по-нататък ще говорим за това, ненадежни, вземат подкупи, машинации, някакви даже престъпления, или когато влизаш в прекалено много положителното, прекалено голямо количество положително, тогава се появява хипер използване на енергията и тя също преминава в негативната си страна. Тогава пък вече вземаш супер много отговорност, забравяш за себе си. Забравяш за себе си и просто изпълняваш някакви обещания, които си дала или там, които се очакват от теб. Спираш да се храниш нормално, спираш да спиш нормално, се бързаш за някъде, преработваш се и пак влизаш в негативната си проявление. И това носи съответно и негативно влияние в твоя живот. Но сега ще се опитам малко да се концентрирам по план. Значи, още веднъж специално за Ивелина. Ивелина, ние всички имаме 22 енергии. Аз не работя с принципа число на късмета, число на парите и не знам какви такива неща. Аз съм пробвала този метод и не съм намерила съответствие на 100% и затова не го използвам. Всички имаме 22 енергии. В момента разглеждаме датата на раждане, само числото, на което си родена. При теб това е 18. Ти можеш обаче да гледаш този лайф и да видиш някакви неща, които са ти познати, защото при всички положения 8 енергия ти стои на някое друго място, дори да не е на тази позиция. 18 показва, т.е. датата, числото ти на раждане, без месец и година, самата цифра, показва ти какви качества имаш като личност от една страна и от друга страна показва как влизаш в отношенията. И днес говорим на тази тема. Първото, което искам да ви обърна внимание. Внимавайте с обещанията си. По-добре по-малко обещания и само такива сигурни, отколкото да обещавате някакви неща, които нямате ресурс, нямате време да изпълните. Защото хората към всички други могат да бъдат снизходителни. Някой закъснял там с 2 часа голяма работа. Някой казва, че направи нещо и не го направи. Той си е такъв. Но към хората, родени на 8 и на 26, такава снизходителност липсва. На вас хората ще ви се обиждат, на вас хората се играят с чувството ви за вина. Стриктно ще очакват от вас да си изпълнявате обещанията си и когато не го направите или дори в работата, това са много прилежни, много винаги искат да направят по възможно най-качествения начин нещата. Ако някой ви казва, че не работите качествено, значи иска да ви каже, че 8 енергия е в минуса си. Забравям се постоянно завършика на изречението. При вас няма да има снизхождение, ако не сте си изпълнили обещанието. Вместо това има много силна вина и тази вина може даже
да ви вкара в някаква депресия, в някаква преумора, в липса на сила. И ако усещате такива състояния, просто спирате да давате обещания и се разбирате със себе си, особено пък обещанията към себе си ги спазвате стриктно. Аз, например, съм забелязала при мен, а при мен дори не ми стои в личността, стои ми в повтарящи се събития, но съм забелязала, когато аз си запланирам нещо да направя за следващия ден, примерно утре ще отида на фризьор. Обаче утре почват някакви да звънят, задължително да има някакви изпитания, нали, когато си планирам нещо. Айде тук да помогнеш на някого, айде там да направиш нещо друго, да отговориш на този и си казвам, добре, хайде, днеска няма да ходя на фризьор, ами ще се занимавам с други неща. И трябва да ви гарантирам ви, че тези други неща, всички те ще бъдат негативни. С негативен успех някой ще се разсърди, някой ще е обиден или там, ако примерно трябва някакви неща неотложни, да кажем, някакви документи да се направят или нещо от сорта, със сигурност тия документи ще се окажат невалидни или нещо свързано с парите и ще загубиш пари. Много стриктно и отговорно се отнасяйте към обещанията към себе си. Ако нещо си запланували за себе си, без значение какво друго изниква, просто няма смисъл да се занимавате с друго, защото това друго ще бъде негативно. Всяко нещо, което дори случайно си го казала там, примерно говориш с някаква приятелка и казваш, тя иска, не знам, някоя книга, говорите за някоя книга с приятелка и тя ти казва, много искам да прочета, не знам, 33 дни до щастието на Наталия Кобилкина. И ти така случайно вметваш, аз май имам вкъщи, нали? Трябва да проверя, не съм сигурна. Дори да кажеш, не съм сигурна, не обещавам и всякакви такива неща, отсрещният човек го приема като задължение от твоя страна и ще търси дупка за тази книга. Нали? Дори си казала, ще видя другата седмица или някога, без значение, не точно днес, човек ще започне да търси и ако не му дадеш книгата, ще се почувства наранен, обиден, разсърден. И това иска да ти каже, че се опитваш да влезеш в негативна осма енергия, да се претовариш, да прекалено много неща да правиш. Това не ти е в полза. Друго нещо за осма енергия. В негатив, когато пък влизаме, стават същите тия хора, стават от супер отговорни, стават безотговорни, писнами, повече няма се занимавам, да се оправят там, всичко на мене лежи, сега си починам, или пък хиперотговорни, няма да ям, няма да спя, но да си извърша там, каквото съм се обещала, каквото другите хора ме чакат, разчитат на мен. И в някакъв момент се получава много силно чувство за вина, много силна неудовлетвореност, защото се занимават с много неща и не могат да си ги изпълнят. И това вкарва енергията още повече в негатив, може да стигне до депресии, до болести или въобще И същевременно обаче това да ви се връща постоянно, да се въртите в един такъв кръг и да не можете да излезете от него, защото осма енергия, освен че са много отговорни, надеждни, аналитични, обичат статистиките, това е един вид кармична енергия. И общо взето всички хора, които срещате при вас, това е много повече от всички останали, се отразява всички хора, които срещате, по някакъв начин са свързани кармично с вас и са ви дадени, за да ви научат на нещо. Така че внимавайте доколко се
преработвате никакви 15 задачи на ден, защото така иначе само 2 от тях ще успеете да избутате и това изобщо няма да ви зареди, а напротив ще ви отнеме от енергията. Няма никакъв смисъл. 8 не обича да учи наизуст. Те трябва да разбират, трябва да могат по аналитичен път да стигнат до нещо. Освен това, много обичат закона и правилата. Незнанието на закона не оправдава неспазването му е измислено от осмица и същевременно всичките осмици намират това за несправедливо. При осмицата така ключово значение има думата справедливост. Те още от деца винаги се борят някакси за справедливост и това е също негативното и проявление. При тях да доказват там правотата си, това им е любимо, нали, да доказват, че са прави, да убеждават, че нещо е несправедливо, че тяхното е справедливо, защото аз по принцип са действително много надежни, много отговорни хора, много разумни хора и нормално да си мислят, че щом притежават тези качества, винаги са справедливи. И ако започнете да се сблъсквате с лъжи, с измами, да губите пари, да ви мамят с парите, даже ако това е продавачка в магазин, която твърди, че няма една стотинка да ви върне, това означава, че е време да научите закона за вселенската справедливост и той гласи, че абсолютно всичко в живота е справедливо. Вселената е балансирана, тя винаги се стреми към баланс и ако нещо ви се струва несправедливо, това означава, че преди някакво, дори не в предишен живот, ами в собствения си живот, в някакъв момент, вие сте направили нещо, което за другите е било несправедливо, дори на вас да ви се струвало справедливо. И сега Вселената изравнява този дисбаланс, като връща същата случка. И изобщо, ако много съдилища, съдите се постоянно с някого или постоянно се карате за някакви неща, не може да разделите с други хора, там имущество, постоянно единия има една позиция, другия има съвсем противоположната позиция. Това означава, че сте си в негативната, в сянката си и че сте на ниски вибрации и всичко останало също ще ви потече по тези ниски вибрации. Ако ви забелязвате такива лъжи, измами, не знам, несправедливи отношения, ти си 18 ми мошка, да. Ти имаш повторяемост. Всички имаме повторяемост. Абсолютно всички имаме някаква повторяемост, но при някой тя е свързана с определени неща. При осмеците това са нередности в документите, например. Или по-скоро обратно. Или проблеми с документите, да го кажем. Примерно там трябва да си извадиш някакво свидетелство и те разкарват, което е супер елементарно, а пък те разкарват по 3 инстанции и те бавят не знам колко месеца. Това е знак, че ти си някъде в отрицателната си страна, в сянката си и вибрацията ти е ниска. Тоест задължително всякакви документи. Да, след малко ще говоря и за отношенията, там ще кажа и за брака. Но задължително всякакви документи легални, фирма легална, плащане на данъци, задължително. Иначе Вселената ще си изравни това при вас с много, много по-бърза скорост, отколкото при всички останали. Другото, което осмицата парите. Ако имате проблеми с парите, в смисъл такъв, не че нямате пари, ами постоянно и не че не ви плащат достатъчно. Това са други енергии.
но постоянно губите пари. Дори самите вие не разбирате къде ги губите. Уж имаш много пари и изведнъж изчезнаха някъде. Или някой там открадна чантата. Или излязоха някакви непредвидени разходи, за които трябваха много пари. Всякакви такива истории с парите, специално при осмиците, говорят за това, че енергията е в сянката си и сте на ниска вибрация. В такива случаи е добре дори да харчите пари. В смисъл с щедро да дадете даже за себе си нещо, да си купите нещо, което по принцип не бихте си позволили, за да се върнат парите отново при вас. За осмиците още също характерно здравомислие, остър ум, проницателност, честност, безпристрастност, обективност, последователност в анализ и разсъждения. Или да знаят, ако направят това, какъв ще е изходът, какъв ще е резултат от това нещо. И те си ги прилагат тези неща. Не да пробвам едно, да пробвам друго, ами точно конкретно ясно знам, че като изпия сега една чаша вода, след 10 минути ще отида в тоалетната. Например. И при тях, при осмиците е много важна обективната оценка. Особено родените на 26-ти, защото те са разширена осмица, която се състои от 2 и 6. А 2 винаги търси да раздели на обективно и субективно, за да може да ги хармонира. 2 е хармонията на противоположностите. 6 от своя страна пък е изборът от много възможности. Така че на родените на 26 им е дадена, така да се каже, възможност или са им дадени така способности да не се вкопчват толкова здраво в правила, там в закони, в стриктното спазване, а да избират от различни варианти. При тях малко по-трудничко, така да се каже, им се получава, защото осмица закона е такъв, следвам си го и всичко си е окей. Докато 26, там имаме 2 закона и трябва да избера кой от тях да следвам, кой от тях ще ми даде повече блага, кой от тях, как метафорично казвам. При партньорите същата работа. Ще кажа след малко за партньорите. Просто искам първо да ви обясня вашите лични качества. Там. За осмиците много важно да помнят, че каквото посеят, това ще поженат и това с много по-голяма скорост, отколкото всички останали. Тяхните основни области са свързани с лъжата или истината по-скоро, да са честни най-вече със себе си, с парите, с статуса в обществото, работа, с която работят и документите. Позитива на осма енергия е, че те са много искрени, те са много честни, те са много отговорни, те са много надеждни, на тях винаги можеш да разчиташ. Те в по-голямата част от случаите знаят какво искат и умеят много добре да анализират, много добре да... Дори при 26, ако има и усещането при родените на 8 за по-скоро чисто анализ, статистики и обичат да сравняват различни неща и оттам да се правят изводите. Докато 26 не само да анализирате, вече съвместяват ум с сърце и те трябва да го усетят, не само да го анализират чисто ментално, но и да го усетят вътрешно. Двойката е така много женска енергия, утре ще поговорим за нея. И другото, което при осмиците може да се види и като положително, и като отрицателно, че имат най-голям шанс от всички останали да отработят някаква негативна карма, включително и в този си урок. И при тях ключово да помнят, че Вселената винаги е справедлива. Много революционери също има с такава основна енергия.
много такива бунтовници, изобщо така как да кажа, хора, които се борят така сериозно. Ако специално при вас, ако забелязвате, че се досват на някой политик, да кажем, там на шефа си, на съседката си, на някой мошенник, който е направил нещо лошо, просто да помните, ти си Август, окей. Да помните, че всичко е справедливо. Това се случва за твое добро и съответно този, който се ядосваш, също си получи според заслугите. За августовските, там е по-скоро като дар или препятствие. Там, как да кажа, там за да получиш дара, трябва да минеш през препятствието. Тоест, трябва да махнеш негатива. Не, по-скоро не да махнеш негатива, а да обръщаш негатива в позитив. Когато ти идва да се бориш за някаква несправедливост, например, просто да приемеш, че да, може на мен да ми се струва несправедливо, но в по-глобален аспект, да кажем, от гледна точка на Вселената, това си е справедливо, това си е моя урок и аз съм благодарна, че имам възможност да някакво благо да получа чрез този урок. Дори да изглежда несправедливо, със сигурност зад него има нещо, което е добро за самия човек. Друго, което се наблюдава, в смисъл да разберат специално и августовските, там има също така афинитет, да раздават справедливост. Нали? И е добре понякога да разберат, че не са те критерия за справедливост или не винаги са критерия за справедливост. Че това, което е справедливо за един, може да е тотално несправедливо за друг. Че това, което е истина за един, може да е абсолютна лъжа за друг. И ако не искате да попадате в такива ситуации, в които хората се отнасят несправедливо с вас или да ви лъжат, или да ви мамят с пари, с документи, просто сменете мисленето и гледната точка и борбата за справедливост с мир в сърцето. И друго, което също характерно за осмиците по отношение на родителите. Ако не си поискаш сама помощ от родителите, ако нямаш контакт с родителите си, ако не ги, как да кажа, не ги виждаш като хора, които са по-големи от теб, за които ти си детето и иерархично стоят над теб, то тогава постоянно родителите ще търсят само когато им трябва, за някакви, или за пари, или за някаква помощ, там нещо, или някакви документи да им оправиш. И с това иска да ти кажа, че самата го предизвикваш това нещо. Затова не им се обижда и сърди, или да говориш, нали, те само когато им потрябва ме търсят. По-скоро искам да ти кажа с това, приеми ме като родител, искай от мен, бъди безпомощен пред мен, надявай се на мен, дай ми шанс да бъда родител. И това и за двете страни е добре, те точно заради това са се събрали, за да може единия в тази връзка да е дете, а другия да е родител. И докато това не е така, ще имате доста проблеми. Там, основна задача на 8 и на 26 да прозрее и да озрее. Тоест, да вижда малко по-надалеч от собствената справедливост.
И интересувам се от тези личности, които са вечно изморени, вечно винят другия. Само те всичко правили, ако не са били те, нещата няма да се случват. Има реплики, аз ти казах, ти не ме отрази. Вечно наранени, обидени, какво правим с тях? Как се спасяваме? Супер! Последната дума много правилно я каза. Това са хората спасители. Това са най-вече хора родени на 12 или декември, или годината им дава 12. Също на 19 също могат да изпаднат. Негативите на 19 също са такива. Вечно обидени, вечно те са всичко направили. И при тях, разбира се, на тях пък никой не им отвръща с това. Ти сама използва много хубава дума спасявам, защото това са точно спасителите. Имаш два варианта. Да влезеш в триъгълника на Карпман или като агресор, или като жертва. Т.е. като агресор и да започнеш и ти да ги обвиняваш, и ти да ги сочиш с пръст, да им казваш да, ама ето виж, аз това направих за теб, или пък там ти тук не си направила не знам си какво. Или да влезеш в жертвата и да, спаси ме, няма проблем. Ето ти всичко правиш, продължавай да правиш това с мен. Или да приемеш, че този човек в момента се отработва негови си неща, те са му заложени така или иначе по рождение, и той си ги отработва и няма, как да кажа, няма нужда да се бъркаш в тия работи. Да си оправят всичко, на мен лежи да си почина, как се спасявам. Отново спасявам. Ти, Валина, също имаш някъде на видно място 12-та енергия, която или спасява, или е жертвата, а пък ако не се получи нито едно от двете, може да мине и в агресора. Не можеш да промениш тези хора, но можеш да промениш отношението си към тях. И като ги виждаш, т.е. наблюдавайки ги отстрани, разбираш, че има причина те да правят така. И тази причина не е за да те навредят на теб, а тази причина е за тяхното развитие. Сами да стигнат до някакво положение, сами да стигнат до някоя ситуация, в която да дойде, чакай малко, тук правя стоп, не искам повече така, тук не съм прав, и да започнат да се отворят очите, да започнат да проглеждат. Но много рядко се раждаме на хипервисоки вибрации, в които веднага да видим кои са най-перфектните за нас неща и да се движим по този път. Нали? Има сигурно такива ситуации. Хора, аз не познавам. В повечето случаи на нас не трябва нещо, до което да стигнем до границата си, да си кажем не, до тук повече не мога. Това е моята граница, от тук си заявявам моите си неща, от тук започвам си грижа за себе си, от тук започвам да обичам себе си. И когато смени тази настройка, така да се каже, отношението към себе си, и поведението навън се променя. Всичко, което е вътре, това е и навън. А ако ти самата попадаш постоянно на такива хора, замисли се какво искат да ти кажат. Дали ти самата някъде не правиш същото и даже може и да е по отношение на теб самата. Там. До тук имате ли някакви въпроси? Благодаря ми, Мошка, че ти откликва. Това не винаги е така. По принцип, често мозъкът започва да се съпротивлява. Ама не, ама така, ама другите са виновни. И това е съвсем нормално, защото даже вчера четох някакво супер яко го бяха обяснили и се опитвам да се го спомня така по-подробно.
Защото има, как да кажа, от една страна го чувствам по един начин, обаче от друга страна мозъкът казва: о, не, това е нещо ново, има някаква опасност и трябва да го видя критично, трябва да се съмнявам в него. И от друга страна обаче го чувствам по този начин и се получава някаква такава противопоставяне. И това противопоставяне се изразява в съпротива и не, това не е моето, или там, така е, ама не баш. То преди така бяха, ама сега не съм, и всякакви такива неща. А когато сме отворени към нова информация, просто да чуя, не е задължително да се съгласявам, не е задължително веднага да почна да я прилагам. И когато търся в себе си това, тук при мен така ли е, там иначе ли е, как е, сравнявам това, което получавам като информация с собствените си преживявания, тогава няма такава съпротива и тогава много по-ясно можем да видим нещата и да ги отработим. Ако ние не виждаме някакъв недостатък в себе си, никак можем да го преработим. Дори чисто физически, ако искам да сготвя нещо, не знам къде са продуктите, не знам къде е печката, не ги виждам, аз как мога да сготвя, нали? Или пък, не знам, ако искам да, без значение какво, там нещо да променя в къщата си, а не знам какво искам да променя, то тогава как мога да го променя? И вътрешния ни свят е по същия начин. Има много неща, които се пазят в подсъзнанието и някакви аналогии, там нещо ги изваждам навън. И когато срещаме, точно хората, които срещаме, нещата, които ни се случват, изваждат тези спомени, знания, информация, които се съдържат в подсъзнанието ни и имаме възможност да ги отработим. Осмиците. Спрях да се ядосвам и всичко си влезе в нормите. Това също е хубава реакция. Спрях да се ядосвам, обаче има и другата противоположност, че мога да спра и да чувствам в някакъв момент. Колкото и да е хубаво едно нещо, когато влезе в хипер проявлението си, когато прекалено много стане това хубаво нещо, то влиза в негативната си страна и започва да работи против нас. Винаги балансът е нещо, към което се стреми абсолютно всяка една душа. И аз го забелязвам и в маратоните, когато говорим за някаква тема и примерно 10 качества, от което едно липсва на някой човек. Човека и въобще не го интересуват останалите 9 качества, които са в наличност, които са му супер, нали, които може да се ползва. Не го вълнува на първо място това качество, което липсва. Точно заради този стремеж на душата да балансира. Липсва нещо, значи балансът е нарушен и трябва да видя първо как да възстановя баланса, за да мога да се използвам потенциала. А не винаги, когато липсва нещо, означава, че балансът е нарушен. Понякога липсата на нещо точно създава баланса. Тоест ние можем да отработим нещо, виждайки го в друг, не е нужно ние да го изживеем реално. Да, това също е възможен вариант. Първа стъпка за отработване на нещо е виждането му и осъзнаването му. Осъзнаване означава, че знам, че това нещо по някакъв начин ми пречи и на мен. Тоест играе някаква роля в живота ми и не мога да го променя в другия човек. Обаче, ако го променя в мен, той ще спре да играе тази негативна роля в живота ми. Там. Друго нещо за осмиците, с което трябва да внимавате малко, да не влизате прекалено много в това. Аз съм най-честният. Всички други лъжат и мамят, само аз съм истински. Аз винаги говоря истината, другите хора не. И постоянно да се опитвате да напасите обстоятелствата към себе си. Аз много време се въртях точно в този кръг.
аз винаги говоря истината. А получавам лъжа от среща. Ама не бе, аз говоря истината, ама защо тогава получавам лъжа? Защото другите са лоши. Или много често срещано в България напасва обстоятелствата на себе си. И нещо, което му се струва неправилно. Примерно, стои някакво ограничение 50 км в час. Много пъти съм чула и от мои приятели даже, ама този знак сега тук няма никакъв смисъл от него. Тя улицата си е права, нали, чиста. Какъв е смисъл да ограничават 50 км в час? Аз ще карам с 80, защото така го намирам за справедливо, за правилно. Аз съм такъв надежден, честен, умен човек. Не можеш тук да ми казват с 50 км да карам, при условие, че няма никаква причина да ограничая скоростта. И когато получи глоба за това, че е карал с 80, се възмущавам, а това не е справедливо, защото този знак изобщо не трябва да стои там и всякакви такива неща. Супер интересно. Но това е абсолютно типично за осмиците. Нали? Аз съм супер порядъчен човек, аз съм много спазвам закони и правила, но това, което ми се струва несправедливо, него не го правя. И това обаче не трябва да води до наказание. Тоест, когато ми се струва, че нещо е несправедливо, не трябва да го прави, същевременно се опитва и да избегне наказание и смята това за справедливо. И за някакви такива кръгове. Но това е кърмична енергия. Нормално е да ни върти насам там. Няма нищо страшно. И всеки път, когато го видим и го осъзнаем, това е една стъпка към изчистването му. В отношенията, стигаме вече най-накрая как влизате в отношенията. Няма да задълбаваме как по-нататък се развиват отношенията, какви проблеми могат да има, кои са подходящи партньори. Това може да го разгледаме по-нататък в други постове. Ще ви измисля интересни въпроси, ще ви пусна някоя анкета да видя кое ви е най-интересно. Но в отношенията винаги влизат с сериозни намерения. Нали, честни са така, и тук пак, или преди това ще кажа за брака. Значи за осмиците задължително граждански брак. Задължително. Осмици, петици, т.е. родените на 8, родените на 26, родените на 5, на 23 и на 20. Може би и на втори, но при тях може и да им се размине. Ако живеете просто така без брак, Наде, слушай внимателно, ще ви се случват такива ситуации, които могат да бъдат фатални. В смисъл такъв, ако сте купили заедно някакво имущество, задължително ще разделите и това имущество ще остане в другия партньор. Ако, примерно, имате деца, се случи нещо и децата могат да ги изпратят в дом при баба и дядо. Тоест, специално при осмиците и при останалите, които изброих, бракът е много важен. В смисъл официален граждански брак, така на хартия подписан. Това е част от положителната карма, която се създава. Тук пак ще ги разделя за начина, по който влизат в отношенията 8 и 26. Осмиците, те винаги, за да влязат в едни отношения, трябва да се приключили старите. И въобще контакта с бившите партньори, нали, всичко на чисто всичко да си е сериозно, да си е ясно, да няма някакви такива, не се знае какво се случва. Обаче те толкова много влизат в тази, как да кажа, то не е точно педантичност, но да държат всичко да е както трябва, че губят от романтиката си. За разлика от тях, 26-ти родените,
Те понеже имат 2 и 6, а 6 е много романтична енергия. 6 е красотата, идеализирането, розовите очила, всичко да бъде, нали, по възможно такъв филмов начин, по възможно нали, примерно ако връзка между родени на 8 и на 6, като пример. Това би била една връзка на постоянни компромиси, защото на осмицата тази привързаност и вкопченост на шестицата ще идва прекалено много. Шестицата, хайде заедно да правим това, хайде заедно да правим това. Не може просто вана с розови цветчета, трябва да е джакузи, трябва да са специални зелени рози, трябва да е по залез, когато е най-романтично, нали. Иначе това не е романтика, иначе ти не ме обичаш и всякакви шестиците са много интересни хора. 8 много обича качеството. 8 да направи нещо качествено, нали, да го направи по най-добрия начин. Това за него е принцип, начин на живот. И нали, 8 се опитва да изпълни всичките желания на шестицата и пред това няма да се чувства комфортно. По-скоро ще чувства преумора, още едно желание. През цялото време ще си мисли, това не е баш моето, аз нямам толкова нужда от чак така голяма романтика. Се чувства супер различен от партньора си, все едно не си пасваме нещо, несъвместими сме. И това не означава, че са несъвместими. За съвместимост това е специално родени на 8 и 26 няма начин да не сте съвместими с партньорите си. Но различни са уроците, които трябва да научите от тях. За някои това е да се научат на компромиси, за други това е да си оправят личностните качества, за трети това е да придобият нови способности, за четвърти може да изживеят някаква емоция. По принцип, осмиците, аз съм една приятелка, тя е родена на 8 и тя казва така, тя също е приятелка и колежка, да кажем. Тя казва, при мен просто е някакъв непознат човек ме вижда и все едно ме познавал преди, ето хванахте, ето ти си тази осмица, на която трябваше да се го върна. И започва да отмъщава там по някакъв начин, или по някакъв начин нещо да нагрубява, да се опита да измами, някакви такива негативни неща, защото осмиците са точно тази кармичност. Всички хора, които срещат, за тях са кармични. Златната среда е баланса, точно. При 26 те имат малко така подарък. Те вече са минавали по този път. Затова сега имат повече женска енергия, включително и мъжете. И те, когато 26 пък влезе във връзка с шестица, т.е. с роден на 6 или на 24, там може да се получи една такава надпревара, кой кого обича повече, защото шестицата винаги иска доказателство на любовта, а осмицата пък много обича да доказва. И има някаква такава съвместимост, нали? Единия постоянно доказва на другия, а другия постоянно иска още доказателства. Но може да се получат там зависими отношения, постоянно едно такова чувство на недолюбеност, на недоказаност, на заслужаване, на още по-голямо доказване или там, не знам, някакви жертвености вече. Пак триъгълника на Карпман може да се образува. Или по-скоро не точно чрез жертвеност, колкото чрез обсебване, чрез ултиматум на някакви неща. Изобщо осмиците и 26, или още 26 за тях най-много важи, при тях им трябва да усещат любов. Нали? Това им е всъщност дара към осмицата. На осмицата е по-важно всичко да е
ясно, точно, да са изяснени нещата, да се знае, нали, в каква посока върви връзката, да се знае какъв човек е това, на какво можеш да разчиташ на него, нали, всеки да си има там задачите. 26 трябва да усеща вътрешна любов. И когато 26 усеща вътрешна любов, се стига точно до тези, понякога, нали, не винаги, разбира се, но те са склонни да стигат до такива ситуации и осмиците, в по-рядък случай, в които не се получават някакви отношения, но чувствам любов, не може това да не е моят човек. Аз така го усещам, просто усещам го като сродната си душа, като този най-подходящ за мен човек. Чувствам някакво тотално привличане, постоянно ме влече към него. И той казва не, обаче аз вътрешно знам, че това е моят човек, затова се боря за него, за справедливостта, за възтържествуване на любовта и всякакви такива неща. И това пак е някакъв урок, който тези хора трябва да научат. И това е окей. Но когато стоиш в тази ситуация примерно от 3 години и все още не виждаш, че не стават нещата. Другият човек 3 години подред ти казва не. Имаш два варианта. Или да си кажеш стоп, окей, научих урока, това не е имало и може би е имало някаква връзка, преди това може би нещо трябвало да тичам след него, защото преди това той е тичал след мен, а пък аз съм казвала не. Или защото на някой друг съм направила така, или всякакви такива си намери, да си потърси в себе си отговора, или да продължаваш да се мъчиш и да се откажеш от всякакви други връзки и да влезеш в някаква... Това е най-подходящия мъж за мен, няма други подходящи при осмиците. И 26, абсолютно всеки, който срещате, с когото имате отношения, е подходящия човек за вас. Друг е въпросът за какво точно е подходящ. И друго, има ли някой, който да е роден на 8 и 26, да гледа в момента това нещо, този лайф? Да, друго, което също мога да кажа за 8 и 26, че осмицата преценява дали човекът, т.е. мъжът, понеже тук сме само жени, дали мъжът е подходящ за брак, дали той е надежден, дали той ще бъде добър баща, дали ще може да изкарва пари, дали ще може да разчиташ на него. И това е супер, защото това си точно женската енергия. И с тези критерии и размишления влиза във връзката. И понякога обаче може да стане така, че партньорът, за да се хареса, понеже партньора винаги ни усеща енергийно, за да се хареса на така леко завишените в началото изисквания на осмицата, да започне да се измисля някакви неща. Примерно да твърди там, че работи някаква по-висока работа, от която работи, или че е по-добре финансово осигурен, отколкото е, и всякакви такива неща. И тук е важно да кажа, да противопоставите кое е по-важно. Истината или връзката с този човек. И когато сме много категорични в едно нещо, или ще кажа по друг начин, случва се, за да не сте толкова категорични. Защото осмиците много така си падат по това, че аз съм за истината, лъжа не приемам. Край. Не мога да я приема тази лъжа. И аз съм била в това нещо, макар че аз съм така, не ми е основно. Тоест,
Не съм родена на 8 или 26, но и аз съм била в това нещо. Не, аз лъжата в никакъв случай не мога да приема. Може всичко друго да е, обаче лъжа не. Аз с този човек не мога да контактувам, щом усещам, че ме лъжем. И когато сме категорични в едно нещо, отново излизаме извън баланс. И тогава ни се случват точно такива неща, за да ни балансират. И да видя как аз мога да приема тая лъжа. Даже много добре мога да я приема. Даже аз самата също мога да излъжа. И да не се правя чак толкова на... Нали, не знам майка Тереза каква точно е била, но на светица да кажем, че аз съм супер, нали, аз никога не лъжа, аз имам добродетели, имам никакви негативи, нямам. Другите лъжат. Това, че аз самата предизвиквам лъжа в този човек, не го виждам. И тогава, когато не го виждам, ми се показва по възможно най-противния и гаден начин. И ако все още не го виждам, започва да боли. И ако все още не го виждам, болката става много непоносима. Докато в един момент спираш и казваш, ох, не мога повече. Сега ще отворя очите и ще видя, добре, така е, добре, приемам, признавам, правя всичко само и само да свърша тия неща. И оттам нататък не можеш да легнеш и кажеш, край, приех това, прекрачих принципите си, аз вече не мога да понасям себе си, или да кажеш браво на мен, простих непростимото, това е супер яко, просто не на всеки му се получава и продължаваш по-нататък. Да, 8 влиза през главата си в връзката с много мисли, с много разсъждения, с анализиране на партньора, с много преценки. И това понякога може да доведе до осъждане, да не приемаш някакви качества на партньора, да се съпротивляваш на някакво негово поведение. Или пък да започнеш да пресмяташ каква изгода може да ти донесе връзката с него. И тук отново ще разделя 8 и 26. Защото 8 влиза чисто през ума си, през мислите си във връзката, докато или даже може да тества партньора по някакъв начин, да се опитва да докаже на себе си дали е правилният партньор или не е правилният партньор. Често съм забелязвала така приятели мои, съм обичам да наричам хората, които идват при мен клиенти, които казват, че той има някакъв такъв занижен стандарт на живот. Докато аз искам по-висок стандарт на живот. Трябва ли да сляза на неговото ниво, да се откажа от моите си принципи, от моята си представа за стандарт на живот, за да спася връзката, или трябва да се изисквам на моето и да го доведа до моя стандарт на живот. И това са хората, родени на 8. Те са в главата. При тях е романтика, това е допълнително нещо, нали, там. Любовта, тя ще се появи. Но трябва да видя първо това под правилния партньор ли. Всичко трябва да е правилно, да е на мястото си, да е по закон, да е по шаблон. Това е първата им реакция. Нали. След това може да умекнат, да видят нещата по различен начин, но в първия момент, или поне в началото на отношенията, при осмиците това се забелязва. Пък 26 е пасивна енергия. Тя така изчаква, съзерцава, нещо мистериозно търси в партньора. От 6 от своя страна слага розовите очила, нали, и влюбена, пеперуди в корема. И това в обвивката на 8, което пък прави всичко за цел брак, нали.
И 26 иска да почувства любов, да усеща тази любов към партньора и съответно, нали, да усеща и от страна на партньора такава любов, като сродна душа да се усеща. И това е доказателство за 26, че това е правилният партньор. Аз така го чувствам, аз така го усещам. За 8 доказателство по-скоро е когато съвпада с неговите представи за начин на живот, така ще го нарека грубо казано, с неговите представи за поведение, за финансово осигуряване, за качества като мъж, за качества като баща, за качества изобщо като човек, семейен човек, съпруг. Тук двете малко се различават, но и при двете идеята е цел брак, сериозни намерения, сериозни отношения, сериозна връзка. При това 8 доста изчистено, докато 26 така малко по... 26 може да се запази още на първи етап, може да се запази контакта с бившия си, може даже да не е приключил тотално отношението с него, да си има там някакви допълнителни обожатели, които да сравнява с другия партньор, да има някакъв избор. Той 2 и 6 са енергии на избора, но 2 избира от две противоположности, т.е. на 2 винаги му трябва обективна оценка и субективна оценка и между двете да намери как да ги съедини. Мъжка енергия и женска енергия, как да ги съедини. Докато 6, там има по-скоро кантар, кое е по-изгодно, кое повече надделява, кои са плюсовете, кои са минусите. При специално хората, които взимат частица, включително и аз, при мен тя стои на месеца на раждане, много обичат да правят такива списъци. Този партньор има тези положителни страни и тези отрицателни. Кое е повече, кое е по-малко? Поне аз това го обичах преди, докато не стигнах до списъка с критериите за партньор и оттам вече връзките ми тръгнаха в съвсем друго направление. Това е друга тема за разговор. Но това също е типично за шестицата. При 26, нали, те имат също такъв един допълнителен нюанс, може да не е баш в цялата му прелест, но имат допълнителен нюанс към осмицата, кои са предимствата и недостатъците, и там има избор от повече алтернативи. Там не е само черно и бяло, ами може да има малко повече и при шестицата избора е доста по-труден, много, и особено с осмица, т.е. когато е част от осмицата, има колебания, предпочитат да задържат два партньора, да не изпуснат там питомното, за да гонят дивото, и да видят как се развият нещата из двамата, за да преценят кой е по-така достоен, да се каже, кой е по-подходящ, кой повече ми пасва и всякакви такива неща. Но какъвто и партньор да имате, каквито и колебания, съмнения да имате, специално при хората родени на 8 и на 26, абсолютно всички партньори, мъже, които срещате в живота си, са подходящи за вас. Друг е въпросът вече как изграждате отношенията с тях, какво е вашето лично отношение към партньора, какви са вашите очаквания и въобще мисли, чувства, желания и всякакви такива неща. Това също всичко може да се види по матрицата. Това, че основните, че сте родени на 8 или 26 и личните ви качества са повлияни от тази енергия, не означава, че във всички области на живот ще се държите по този начин. Напротив, във всяка една област на живот имаме различни енергии
и може в отношенията да се държите по съвсем различен начин. От смисъл, нали, може да си доста романтичен в отношенията, ако примерно отношението стои 6 или 12 или 3. Може да сте доста отворени, да сте доста, как да кажа, гъвкави в отношенията, което не е типично за осмицата. Осмицата и трябва да знае как се развиват отношенията, къде ще ходим на почивка следващата година, къде ще учат децата, къде той ще работи до края на живота си. Абсолютно всичко трябва да е ясно, да е прозрачно, да няма някакви специални такива изненади, докато ако ви стои на отношенията друга енергия, не 8, може да сте много спонтанни в отношенията, може да сте много гъвкави, да използвате там с кем ти отиваш на Малдивите или не знам там нещо друго. Скачаш с бънджи, което пак за осмицата не е точно типично. Или да ви стои в идеалния партньор, или в женската енергия, или в сексуалността, или някаква друга енергия, която да съвсем по друг начин да въздейства в други области. Но специално като водещи ваши качества и като вход в отношения, така да се каже, начина по който подхождате към връзката на самото и начало, по начина по който избирате партньора, не, дори това не е. По начина може да е друг. Начина по който подхождате към партньора в началото на връзката се определя точно от тази енергия. Имате ли някакви въпроси, коментари, съпротиви, благодарности и всякакви такива неща? Специално осмиците, винаги всичко се връща, винаги трябва да гледаме баланса. Някъде може да се прояви дори като осмицата са правосъдието, справедливостта, всичко да е равномерно, всичко да е както трябва, колкото дал, толкова получил и всякакви такива неща. Така че аз ви дадох един час от времето си и в замяна, за да балансираме нашите отношения, е добре да видя и ваши коментари, препоръки и дори и критика, разбира се, това е също окей. Просто да видя как ви въздейства. Ми кажи да на себе си, на него не. В какъв смисъл, Миме, кажи да на себе си, на него не. Ако мъжът лъже ли? Идват ви Тоест, това е такава екстра на Фейсбук, да не показва коментарите веднага, специално когато влизам през компютъра, през телефона е друго. Може би искат да насърчат лайфовете през телефона. Показва ви с закъснение коментарите, така че ако говорите на някоя тема, коментара ви идва може би 2-3 минути по-късно и вече съм минала тая тема и не ми е много ясно за кое точно имате предвид. Миме, за кое да кажа да на себе си, а на него не? И докато чакам коментарите, нещо сега се сещам. Осмицата и критиката. Осмиците и 26 също са склонни към това. Понеже има такова силно чувство за справедливост, а справедливост има връзка и с осъждане. Тоест, ако нещо е несправедливо, то трябва да
да бъде осъдено, да бъде наказано, за да може да се възстанови справедливостта. И понякога осмиците до толкова влизат в тази мания за справедливост, че дори вече без значение справедливо, несправедливо, наляво и надясно следят всичко. В смисъл такъв, разбрала, недоразбрала, чула там, че някаква съседка си изхвърлила яденето през терасата, например. И не зная за какво става точно въпрос, обаче е готово. Осъдена е съседката. Как може да се изхвърли яденето през тераса, тя може да го изтървала без да иска, да кажем. Там нещо да е била в някаква кавга и от нерви. Как може да се изхвърли яденето през терасата? Това е никакво възпитание. Това вреди на не знам си какво на екологията. Не може така да се отнася към мястото, което се живее и се започва някакво такова осъждане, без дори да познава ситуацията, защото е справедливо да не си хвърляш яденето през терасата. Или тази критика в името на критиката. Аз трябва да видя къде са недостатъците, за да ги покажа на човека и той иска, не иска, ще си ги оправи. Това е добре, когато се случва на работа. Често казвам, особено осмиците много добре да работят в правораздаването и в политиката. Тогава нещата ще тръгнат по по-добър начин. Но наистина има области, в които трябва да намериш грешките и да ги поправиш. Т.е. осъзнато да търсиш грешките. И ако не го направиш, това може да има негативни последствия. Но тези области не са отношенията, това не са родителите ни и това не са децата ни и не са приятелите ни. Тези области е добре професионално да ги използвате. Всички останали случаи критиката е доста кофти и нищо не променя. Люси, трябва ли винаги да търси баланс или приеме, че не всичко е балансирано според него? 8. Други две важни неща за 8 са осъзнаването и причинно-следствените връзки. Тоест, в какъв смисъл да търси баланс? Ние понякога толкова вече даже сме идеализирали баланса и всяко, как да кажа, щом сега се ядосвам 2 дни, а 1 ден само се радвам, значи не съм в баланс. Нали? Някаква такава идиотска сравнение. А това може да не е вярно. Може да съм абсолютно балансирана, може за 2 дни ядосване да ми е достатъчно 1 ден радост, за да балансирам двете неща. Тоест ние някакси сме свикнали с някакви точни мерки, там не знам, някаква точна примереност и това разбираме като баланс. А балансът е това състояние, в което се чувстваме окей, в което се чувстваме комфортно, в което се чувстваме напълнени, което не ни изхабява силите, а напротив зареждане. И когато имаме това състояние, това ни показва, че сме в баланс. Аз мога да имам 50 на 50, примерно мъжка и женска енергия, такъв нашумял въпрос, много добър за изкарване на пари. Мъжка и женска енергия 50 на 50 и да не се чувствам напълнена, да не се чувствам комфортно и да не се чувствам изобщо окей с това нещо. Или да кажем, другия вариант, който се предлага е 75 на 25. Също мога да имам точно измерени такива, мога да си ги наработя и въпреки това да не ме напълва и да не ми е комфортно. Значи не съм в баланс. Балансът няма някаква точна мярка. Балансът за всеки човек е различен. Наблюдаваме себе си и виждаме къде точно е нашия баланс. Не, но човек роден на 7 абсолютно на 100% съвпада с казаното от началото. Аз също съм седмица, аз съм родена на 25-ти.
И въпреки това на мен осмицата ми стои на 8-ма позиция и при мен също е много силна. Но аз влизам във връзка по съвсем различен начин. В смисъл седмиците е малък бонус за тях, понеже за тях няма да направя видео. Но седмиците, това са победителите. Той ми харесва, значи е мой. Всички готини пичове са мои. Щом го искам, ще го получа задължително. Това са седмиците. Осмиците са малко по-различни. Но разбира се, седмиците също имат това деление на добро и зло. Ако не си с мен, значи си ми враг. Там трябва винаги да се бориш за нещо. Трябва. Това пак типично за седмиците и по осмиците се борят за справедливост. Те са аз имам право, това не е добро, аз решавам кое е добро и кое е зло. Седмиците по-скоро са аз не решавам аз кое е добро и кое е зло, ами то си е определено вече и аз решавам да избера добро или да избера зло. Но когато избера едно от двете, аз се боря до дупка за него. Нали? Седмиците са целта оправдава средството. Това е победителят. Няма друг като него и седмиците са много бързи. Осмицата не може да издържа на това темпо. Осмицата е на нея трябва ресурс, на нея трябва много повече време. Седмицата бързо, аз, например, обучение за 2 години го минах за 6 месеца. Докато тази въпросна приятел, която е осмица, която вече беше минала това обучение, тя самата беше минала обучението 7 години. Тоест, седмиците са много бързи във всяко нещо. Те не могат да търпят, когато някой се тутка нещо бавно прави. Да, и аз по-добре ще го свърша по-бързичко. Аз преди бях много силна седмица, но аз имам щастието, името ми пък Людмила да е 9-та енергия. Тоест 7-ма енергия е най-бързата. Името ми е и Людмила, и Люси, и двете са 9-та енергия. Това пък е най-бавната енергия. Тоест аз съчетавам в себе си и най-бързата енергия, и най-бавната енергия. И затова съм такъв, как да кажа, менталитет, маниер на поведение, че аз мога много бързо неща. Всеки ден да правя нещо, да правя лайфове, примерно там. И после 2 месеца нищо да не правя. Защото на мен ми трябва това от девятката. Осамотяване или работа със себе си. Тоест, това е моят баланс. Балансирам постоянно между 7 и 9. И това на базата на осмицата е просто прекрасно. Но виждайки го, осъзнавайки го, разбирам защо това е така. И особено когато работим с енергиите, може много добре да ги управляваме. Много добре да насочиме. Това тук ми се обажда. Аз ме дразни, че е бавен, защото се обажда 7-ма енергия. Струва ми се несправедливо, защото 8-та ми енергия иска да влезе в негатив. Какво да направя по въпроса? И когато ги изучаваме, ние знаем кои са отрицателните, кои са положителните им страни и можем да заменяме. Виждам, че отрицателните ми се проявява. Добре, окей, даже по някой път е доста смешно. Но имам алтернатива, знам коя е и положителната страна и мога да приложа някакво друго поведение, някакво друго отношение, там някакви други мисли, чувства и всякакви такива неща, настройка и да вляза, да сменя вибрацията от негативна в положителна. Но, за съжаление, как да кажа, наистина трябва да се учат тези неща. Ние така иначе се ги усещаме, но когато само усещаме нещата, не можем да ги направляваме на където искаме и по-скоро те нас управляват. Да, сега някакъв гняв там ме обзел и не знам какво да го правя с него и повечето хора казват, нали, когато кажеш, замени го с разбиране. В момента, в който се ядосаш, просто опитай да разбереш мотивите на другия човек. Да разбереш, че това не е заради да те нарани теб точно, защото човека има някакъв там свой си мотив да го направи, примерно. И много хора казват, аз когато съм гневен,
не мога да мисля. Аз, когато съм гневен, това ме обзема, нали, то ме управлява и трябва да си го излея по някакъв начин. И това също е окей. В принцип, когато да кажем, че има хора, които трябва да излеят този гняв навън. И има такива, които не трябва. И това пак е заложено, това пак е свързано с нумерологията, с всички енергии, които живеят в нас. Но когато гнева владее човека, той няма как да го управлява. А когато разбира, примерно, че гнева му е защото е роден на 4, да кажем, нали, това е абсолютно идиотски пример, и следователно в основата на личността му стои 4-та енергия, която може да бъде много гневна, и да си каже, ето сега започва моята личност, се опитва да влиза в сянката. Искам ли това или не искам? И тогава действително можеш да овладееш гнева или пък да го насочиш в някаква посока, която няма да нарани никого. Примерно да отидеш в гората и да крещиш, вместо да крещиш на детето си или там на мъжа си, или на колежката си, или на този, който се изпречи пред очите. Тоест, когато разбираме какво се случва с нас, ни е много по-лесно да го управляваме. Докато когато просто някакви неща се случват, да, усещам ги, ние винаги така иначе ги усещаме, по някакъв начин мозъка се опитва да си ги обясни, но не напълно и няма синхрон между мозък и усещане и тогава и управлението не се получава. А когато знаем за какво става въпрос и го и усещаме по същия начин, тогава по-лесно можем да го направляваме в посоката, в която ни трябва. Окей, без това прекалено много ви задържах. Благодаря ви за вниманието. Тези, които ще гледате това на запис, ако имате въпроси, коментари, с удоволствие ги оставите, ако не сте съгласни с нещо също. Утре ще направя лайв за хората родени на 2, 11 и 29, защото от тях също имаше доста хора. Там съвсем различна история. Всички също хора, които са родени на 20 и някой, за тях също би бил полезен този лайв. Хората родени през февруари, през ноември, също би бил полезен този лайв. И да, точно не знам кои години мога да вляза в тази област в момента, но ще ги изчисля и ще напиша утре допълнително. Ако някой има в годината си, това също би било полезно за него. Да пожелавам ви един прекрасен ден и до следващия път. Чао, чао!